два акумулатора по 32 ампер часа AGM технология, китайски естествено, от някаква китайска количка, такава товарна количка. Чисто нови акумулатори, купени преди една година, обаче от тогава до сега са стояли включени към машината, вследствие на което напрежението им е паднало почти на нула. И сега се опитвам да ги... и не приемат заряд. Не приемат заряд. Никакъв. Сега единия успях да го събудя. Веднъж го заредих. Сега го зареждам. Разреждам го всъщност сега и му измервам капацитета. До тук е на 3 ампер часа и има още доста да се зарежда. Така. Другия сега го събуждам. Току-що започнах. Събуждам го с тази машинка. Да не забравя, първо му долях деионизирана вода. Отворих му капачетата, защото беше абсолютно сух. И така. Пак не приема заряд, след като му сложих деионизирана вода, но сега правя следната процедура. Бяхме говорили в предишни видеа за така наречения цикличен заряд. И той е полезен точно за такива случаи. Само че тук го правя с повишено напрежение. 25 волта, защото при 14,7 въобще не тръгва никакъв заряд. С повишено напрежение, с ограничен ток на 150 мА, 0,15 ампера, ограничен ток, и сега го беше почти на 0 беше зарядния ток, сега започна, дигна се до 100 мА и по-нататък ще продължи да се вдига напрежението, да се вдига тока, зарядния, и тогава вече ще му огранича напрежението на 14,7 волта. Ще му увелича тока, но не повече от 1 ампер примерно, въпреки че този тип акумулатори могат да поемат до примерно 3-4 ампера заряден ток. Първия му заряд ще го направя с 1 ампер бавен заряд и така. Ето, постепенно започва да се вдига зарядния ток. 0,13 стана. И ето, започна да ограничава напрежението. Така. Ще продължа след няколко часа да видим какво се е случило дали се е събудил въобще този акумулатор. Би трябвало да се е събудил. Но ще видим какво ще се случи.